Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Между 15 и 25 градуса бяха максималните температури днес, като най-топло бе в Русе. През нощта ще бъде облачно с минимални температури между 7 и 11 градуса, в София около 8. И утре облачността ще е значителна, но само на отделни места в Западна България и планинските райони ще превали слаб дъжд. Максималните температури ще са между 13 и 18 градуса, в столицата около 13. Ще духа слаб в Източна България до умерен вятър от юг-юго-исток. Облачно ще е и по Черноморието в сутрешните часове с намалена видимост, а максималните температури там ще са между 12 и 16 градуса. Вълнението на морето пък ще е 2-3 бала. В планините също ще бъде облачно и мъгливо. В масивите от Западна България и по Старопланинското било ще има валежи от сняг. Под около 1800 метра от дъжд ще духа умерен вятър от юг-юго-запад, а температурите ще останат без съществена промяна. На Балканите също ще преобладава облачно време. Дъжд ще вали в западната част от полуострова, като на места в Гърция валежите ще са значителни. У нас в понеделник на места в западната половина от страната ще превали слаб дъжд. Във вторник и в сряда облачността ще се разкъса и ще има повече слънчеви часове. През следващите дни обаче отново ще се заоблачи и на отделни места в Западна и Южна България ще превали слаб дъжд, в планините над 2000 метра слаб сняг. И всяка вечер, в края на прогнозата, след централните новини, продължаваме да ви показваме кадри от България. Днес се отправяме към западните части на страната и екопътеката Ждрелото на Ерма, която започва близо до град Трън. Река Ерма тече за кратко през нашата страна, около 25 км, но издълбава внушително и изключително живописно ждрело. На места скалите се извисяват на повече от 200 метра от коритото на реката. По дървените мостчета се преминава от единия до другия бряг, а от най-високите части на пътеката се разкриват красиви панорамни гледки. Маршрутът не е труден, подходящ е и за деца. Ждрелото на река Ерма е един от 100-те туристически обекта на България. Автор на снимките е Десислава Дикина. Очакваме и вашите предложения и видеа, уважаеми зрители, на познатия ви адрес времето@bnt.bg, с които можете да се включите в съвместната кампания на Министерството на туризма и Българската национална телевизия «Преоткри България». Това беше прогнозата за времето. Сега следва спортът с Моника Симеонова. От мен приятна вечер!